Представете си, че сте в любимия си ресторант. Менюто е пълно с изкушения, ароматите са невероятни и компанията е страхотна. В такъв момент е лесно да забравим за здравословните си навици. Но с малко планиране и осъзнат избор можем да се насладим на храненето навън, без да правим компромис с здравето си. Добре дошли в канала Здраве и вода. Мястото, където говорим за малки промени, които водят до големи резултати. Преди да продължим, абонирайте се за канала и натиснете камбанката, за да не пропускате нашите нови видеа. Една от най-добрите стратегии е да планирате предварително. Проверете менюто онлайн и потърсете по-леки опции – печени, на скара или на пара. Това ще ви помогне да направите по-добър избор още преди да сте седнали на масата. След това, контролирайте порциите. Можете да споделите ястие, да поискате половин порция или да опаковате част от храната за вкъщи. Така ще се насладите на вкуса, без да преяждате. Избирайте умно. Повече зеленчуци, пълнозърнести храни, постни протеини и по-малко сметанови сосове. Поискайте сосовете отделно, така вие контролирате количеството. И не забравяйте напитките. Водата винаги е най-добрият избор. Ограничете алкохола и избягвайте подсладените напитки, защото те лесно добавят излишни калории. Осъзнатото хранене е ключово. Яжте бавно, наслаждавайте се на вкусовете и слушайте тялото си. Спрете, когато се почувствате сити. С правилния подход, храненето навън може да бъде удоволствие, а не изкушение, което ви отклонява от целите. Ако видеото ви е било полезно, харесайте го, абонирайте се за Здраве и вода и споделете в коментарите вашия любим здравословен избор в ресторант.